гледаш там да погледе мене. Јас сум на истрепите у вас. Прекинь, бане! Тоа на слаби три куру баце. На 27 и 80. Кому даваш? Бане! Ах, какво дирите тука, бе? Кво мъгляш, като паде души пилци тебе? Мандрасане! Ооо, дръгане! Така, че са жабо разрекия. Глед, я съм Драгана Миркович. Оп, оп. Ей, шешкане, помагайте, това стол на мандраса.